това е едно проучване, което в Германия се развива то и някакви хора решават да си направят експеримент, правят си няколко акаунта и започват да следват всяка една партия правят си акаунта в TikTok и в X и започват да следват всяка една от определените партии. Като това включва както крайно леви, така и някакви крайно десни партии, както в случай AfD. Като това, което се случва в крайна сметка, въпреки че има партии, които качват доста повече съдържание, крайно десните имат доста по-голям такъв coverage, така да се каже. Доста по-голямо представителство в тези мрежи, в TikTok и в X. Виждаме, че в Instagram положението е малко по-уравновесено. Left-leaning versus right-leaning. За X от тези партии не ме очудва. Да. За TikTok обаче малко ме очудва. Виж какво Видях колко много е. Видях каква е... AfD 64% в X и 78% в TikTok. Това е при положение, че те не качват повече от останалите партии. On X and TikTok, AfD was recommended more than any other party. Да, просто цялата идея на това проучване е, всъщност той доказало, само с проучване това нещо, че въпреки, че мисля, че CDU, които пак са център дясна партия, те качват най-много. Но въпреки това, в X и в TikTok, всъщност AfD, които са крайно от десните фашисти, биват репрезентирани най-много по някакъв начин. Алгоритъмът явно действа по някакви много мистериозни методи. Дали е мистериозен? Имам предвид толкова ли е странно това потенциално? Ако нещата, които те качват, защото има много хора, които силно ги подкрепят и хора, които силно ги мразят и създава повече интеракшн и това да води до разпространяването на такива неща, не знам. Предполагам, че това е въпрос, който е зададен в това изследване. Я ми го прати, че ми е интересно да го разгледам после. Да. В смисъл, трябва да разбереш, че всъщност те си създават някакви нови акаунти и следват всяка една партия и после гледат в For You page какво им излиза. Тоест някакво не е да следват определени. Веднъж просто да следваш една партия и там татък вече For You page какво ти покаже. Тук виждаме една графика, която показва всъщност колко поста са били колко поста критикуват дадената партия в сравнение с това колко поста има за това, че съпортват, че подкрепят. Отново виждаме, че примерно AfD има 8 поста, за всеки 8 поста, които я защитават и я критикуват, има 28, които я подкрепят. В сравнение с другите партии просто няма такава разлика. Да. Те явно има някакъв много съзнателен буст на крайно дясното в тези социални мрежи. Интересно колко наистина от ботнетва и такива неща. В TikTok има много ботове. Има ботове за всичко свързано с политика. Убеден съм, че много и българска политика, когато се говори, има много ботове. Или трол ферми, както искаме, може да ги наричаме. Сега, дали това е директно свързано с Русия, например, защото Русия обича да практикува такъв тип война и да използва такъв тип методи за контрол на хората. Да, не само, вече знам, че Иран и Катар го правят. Да, също. Да. И като цяло всички тези държави, голям плюс Европа да се избива, Америка да се избива, да се изпокарваме, да се радикализираме, защото нали, всички тези държави, които са автократични, които се контролират от една партия, от едно семейство, от каквото те нямат такива проблеми, защото ако някой не е съгласен с тях изчезва или хвърчи през прозореца, ако е Русия, нали? Европа обаче имаме в крайна сметка демокрация и да, хората се радикализират, карат се и не може да направим нищо, което е наистина един от проблемите последните години, че не може да се обединим в едно нещо, защото постоянно е пълно с някакви луди, които... Да, и за съжаление, понеже е демокрация, мненията дори на лудите тежат толкова много, колкото и нашите мнения. Което, нали, демокрацията... Колко беше казал? Няма значение, ще цитирам, някой не си спомня кой беше, но демокрацията е ужасна система, но е най-добрата система, която имаме. Чърчил я казвам. Добре, перфектно, Чърчил. Да, много е тъпо, че буквално всеки има глас. Не е тъпо, това е важно. Всички трябва да имат гласове. Проблемът е, че когато се замест някакви outside actors, които ти бустват твоя луд fucking message. За съжаление, това сигурно много повече хора. Демокрацията е много податлива на такъв тип манипулация. И лошото е, че ние Европа, например, дори и САЩ не практикуват такъв тип манипулация. Не защото не искат, например. Нали, никой не говори, че правителствата са някакви страхотни морални правителства и въпросът е, че ако започнат да правят такова нещо, понеже имаме демокрация, където правителствата се сменят на 4-6 години, това в бъдеще ще се използва като аргумент срещу определена партия. Например, ако републиканците започнат да правят някакви такива неща в бъдеще, съвсем спокойно демократите след 4 години могат да излязат да кажат, те са просто да контролират и да вкарват мисинформация из целия свят. Наистина ли искате да ги подкрепите? Защото повече хора не биха били съгласни с такова нещо. Демокрациите са по-слаби от тази гледна точка, че те не могат да използват такъв тип оръжия, манипулативни манипулативни оръжия. Да, обаче, примерно неща от сорта на някакъв интернет фаервол по Китай е начин ли? Китай и на Русия.
ако не може да използваме агресивни методи, поне да използваме дефанзивни, защото Това е не пак може... първо, Ами, че не очевидно- знам колко е ефективно. Да, Имам може предвид... да го пробваме. Виж, Според мен това трябва да стане. Ironically. не смятам, Не че може това е да отговора. Не позволява смятам, че отговора всякакви- да сме като Китай, като да се затворим интернета. Не смятам, че това е отговора. Това създава толкова много място за абюз, за прекаляване. Отново, и също така дори не знам колко би спрял външни държави да се месят. Защото какво ще ги спре да ползват този вътрешен европейски интернет, да кажем. Ами това би означало, че биха били доста по-лесно проследими. Дали? Поне. Те и някакъв сега начин. са kinda. Имам предвид, не виждам по какъв начин са по-лесно проследими. Ако искаш нещо, виж, не да затваряш интернета, макар че не знам дали колко подкрепям това нещо, но абсолютно всеки акаунт да ти е свързан с личната карта, това е начин, където да премахнеш ботове, много по-ефективно, обаче не знам колко хората биха подкрепили такова нещо. Да, това е другата идея, като циркулира. Но със сигурност, ако трябва да избирам от двете неща, да затворим интернета си само за европейци или само за това. Why not both? Не, защото не сме Apple. Китай, защото не сме Русия, защото трябва не да сме бъде- авторитарни държави. Не трябва да сме като тях. Ние няма да Ние копираме сме- авторитаризма, ние ние сме- копираме Не, това са как подхождат към интернет. Това са Интернет е- инструменти на авторитарни държави. Това няма това да е- работи на Европейския съюз или в САЩ. Това няма да проработи, няма да е добре, не е нещо, което подкрепям. Аз ценя свободата ни и смятам, че трябва да я защитаваме. Доколкото можем. Окей, как? Добре. Where you say как? Добре, в природата, когато примерно някакво животно почне да използва някакви методи, които му позволяват да оцелее много по-добре и така да изяжда много по-лесно, нали, своите врагове, да се справя с тях. Обаче те И не трябва работят. да копираш това, което то прави, Не за да може да да ги копираме, защото тези системи работят там, защото това са авторитарни държави. Това няма да проработи в демокрация. Защо един интернет фаервол няма да проработи в демокрация? Защото първо, че Ако хората няма да ако гласуват за решим това нещо. демократично, Ако решим, добре, как би изглеждал този интернет фаервол? Какво би изолирал? Не съм сигурен как работи интернет фаервол. Аз си представям просто представям си едно такова силово поле и Добре, знаеш, някой нека да пише продължим нещо, нека да и то- продължим такова, към представи си следващата го тема. някаква така анимация, то се праща, обаче като стигне полето и спира до там. Така си представям. Добре. Няма идея как работи, така че. Но съм сигурен, че нещо подобно. Мгм. Като Iron Dome, само че за интернет. Добре, окей.